Господа е сърдит на приятеля си кит, че облякал по погрешка най-любимата му дрешка, а сега не му я връща, види ли го гръб обръща. Октопода щом попита, все на глух се прави кита. Но защо му е такава? Тя дори не му и става. Досети се октопода, точно тези са на мода. И я подари на кита, нека да му е честита. Вместо още да се цупи, същата и той си купи. Сега два мината юнаци са до суш като близнаци.